Нощта преди Коледа. По поемата на Клемент Кларк Мур. Сценарий Даян Ешкенази. Песни и музика Ричард Хъруиц, Джон Ариас. Режисьор Хейзъл Морган. Пейте звънчета, чудото на Коледа ни донесете. Да е нова година прекрасна, щастлива, а Коледа да е весела и много красива. Беше бъдни вечер. В цялата къща никой не помръдваше. Ни мишка дори. Много извинете. Кой се обади? Извинете, ето ме тук. Аз съм мишка и мърдам. О, щях да забравя захарта. Добре, да, но наистина не трябваше. Объркваш приказката. Жалко, наистина, но ако спра да бъркам, пудингът ще загори. Не можем да си го позволим, нали? Сложих ли вече захар? В приказката се разказва за семейство, което очаква Коледа и... В такъв случай всичко е ясно. Сбъркали сте адреса. Съвсем се обърках. Сложих ли захарта? Сбъркал съм адреса ли? Напълно изцяло. Боя се, че тук няма никакво семейство. Няма ли? Никакво. И ще си позволя да кажа, че няма и Коледа. Има нужда от захар. Няма Коледа ли? О, Има някаква грешка. но истина. Поне за Джефри няма. Той ми е приятел. Джефри. Елате с мен, ще ви покажа. Бедното момченце. Няма си никого, освен мен. Споменах ли, че той ми е приятел? Хайде, ускори крачка. Нямам време за губене. Хайде. Ела. Никой тук не знае историята му, освен мене, разбира се. Знае я цялата, защото съм му приятел. Казах ли вече? Ето го. Но много е късно. Той трябва да си е вкъщи при семейството си. Той няма друг дом, освен този, нито пък семейство. Освен, разбира се, мен самия. И онази котка, която е абсолютно отвратителна, отблъскваща, отчаиваща, омразна. И това са само епитетите, които се сещам с О. Ела, Лапчо. Какво намира в този звяр, напълно ми обягва. Да, но семейството му? О, нали вече ви казах. Почакайте, нека ви разкажа цялата история. Той се появи преди 2 седмици. Дойде с утрешния влак. Ето го там. Ето го там! Приближава към теб. Не е от лявата ти страна. Пречкаш ми се. Насам, не натам. Пази се от пътя ми. Ти се пази от пътя ми! Виждаш ли ги, Лапчо? Помисли, че ни надхитри, нали? Виж, дерайлирал вагон! Къде? Там! Не. Да! Не. Хайде, Лапчо! Скачай, момче!
Къде е? Не го виждам. Ей, там, на хълма! Моля те, момче, сега ли намери да се страхуваш от високо? Какъв хълм? Нищичко не виждам, синко. Синко! Синко! Добре, Лапчо. Чисто е. Не бързай толкова, момче. Взе ли си от хляба ми? Не, господине, не взех. Тогава си вземи. Само кожи коста си. Благодаря, господине. Горкото момченце. Напомня ми на мен самия, когато бях на неговата възраст. Само, че е по-слаб и по-нисък. Косата му е друга. Много по-общителен е всъщност. Аз изобщо не приличах на него. Влизай, Лапчо. Мисля, че сме в безопасност. Може и да си мислиш така, но много грешиш. Останете скрити още минутка. Видяхте ли един малък хулиган да тича насам? Хулиган ли, толкова висок ли? Да. Хулиган с тъмна коса? Да. Водеше ли котка със себе си? Да. Не съм го виждал. О. Не знам как да ви благодаря, господине. Мога ли да направя нещо? Да, можеш. Какво? Можеш да отместиш кръка си. Извинете. Симпатично момче, но непохватно. Мисля, че сме... Какво искаш и защо? Ама, господине... Искаше да ме обереш, нали? О, не, господине, аз... Искаше да задигнеш всичко, което имам, а? О, не, наистина, аз... Не се опитвай да се измъкнеш, ще извика полицията. О, не, господине, моля ви, не го правете, нямаше да ви обера, аз дойдох да търся работа. Ти ли? Ти си още дете при това кльощаво и мръсно. Махай се, преди наистина да извикам полиция. Или госпожа Батънс от приюта за сираци. Тя с удоволствие ще дойде. Не, господине, наистина търся работа. На колко години си? О, достатъчно възрастен съм, господине. На 40. На 30. На 29? На 28,5. Да, знам, че изглеждам по-млад. Добре се грижа за себе си. И много се упражнявам. Ясно, ясно. Ръководя много модерна фабрика, момче. Не плащам на хората с пари. Само тежат в джобовете и ги късат. Плащам с картофи. Картофи! С картофи ли? Както казах, напредничав съм. Ами, аз обичам картофи. И то с дребни картофи, така че не се лакоми. Как ти се струва? Ами, струва ми се... Добре, Неци. Надушвам котка. Ти надушваш ли? Тук определено мирише на котка. Котка ли имаш, момче? Не, господине. Не виждам, не обичам, не понасям котки, а това са само думите сна. О, и аз също, господине. Котката е ужасно животно. Достатъчно. Хайде да ти покажа това онова.
Ти почакай навън, приятелю. По-късно ще те пребера. Хайде, имаш работа. Джефри започна работа веднага. Помагаше на Клара, Елмър, Ферди и мен. Беше най-усилното време на годината за нас. Въпреки лошото отношение на господин Рикс, Джефри изглежда харесваше работата във фабриката. Той много лесно се сработи с нас, но поне аз имах чувството, че нещо не е вред. Къде живееш, Джефри? Къде живее ли? На улица Бряст. Не съм чувала за улица Бряст. Улица Бряст ли казах? Имах предвид улица Ябълка. Не, Круша. Скоро се преместихме, затова не помня. Някакво дърво беше. Да не би да е дъб. Да, разбира се, че е дъб. На улица Дъб 412. Горе на хълма ли? Значи предполагам живееш в една от огромните къщи там с по 12 спални. Още една дефектна играчка. Не, имаме само 10 спални. Ние имаме само една спалня, но пък имаме 10 деца. Като си толкова богат, какво правиш тук? Татко смята, че трябва да ценя честния труд. Не иска да се разглезвам, само защото сме толкова богати. Заподозрях, че нещо не е съвсем както трябва, а по-късно същата вечер разбрах всичко. Може ли да те изпратим до вкъщи, Джефри? Не, искам да кажа не, благодаря, но няма защо. Татко ще изпрати Реджи с каретата. Онази с червените кадифени седалки и копринените завеси с впряг от 4 коня ли? Ферди, моля те, седалките са кафяви. Мислиш ли, че някой път може да се повозя с теб, Джефри? Да, разбира се, Елмър. Някой друг път, но не днес. Току-що я лъснахме с златен лак. Лека нощ на всички! Ще се видим сутринта! Чакай ме, Ферди! Лека нощ! Преди да излезе, Джефри остави отворен един прозорец. И после тръгна нагоре. Все по-високо и високо и високо. Качи се най-горе, където намери една празна стая. Тя, а не някаква си луксозна къща, беше домът на Джефри. Какво не бих дал да живея в такава къща? Всъщност, в каквато и да е къща. Няма ли местенце и за мен, където гнездо аз да свия? Топло, хубаво легло, където да почивам? Майчина милувка да усетя или твърде много искам? Ще трябва да порасна, семейство свое аз да имам. Сестра и брат, баща и майка, всичките да ме обичат. И някои приказки да ми чете, вечер, докато аз заспя. Семейство аз да имам е моята мечта. Близки да обичам, с тях дом да деля. То там е някъде моето семейство. Someone needs me, comforts and feeds me, where someone reads me to sleep at night. If I had but wishes 3, I'd use them all
to wish to be where I can have someone to care, the family whose home I'll share. I know it's just outside somewhere, a family. My family. Горе-долу по същото време Джефри започна да действа. Всяка вечер, след като господин Рик затвореше работилницата, Джефри се промъкваше долу и вземаше играчките, които бяхме счупили през деня. Ужас! Занасяше ги тихо в стаята си, където внимателно и тихо поправяше всяка една от тях, а аз му помагах. Или поне щях да му помагам, ако не бях зает с други неща. Когато поправяше достатъчно играчки, той ги слагаше в чувала и късно вечер ги занасяше. В приюта за сираци на госпожа Ботъмс. Ето тук. Джефри! Нося ти войник, Джо. Марширува като го навиеш. Така да се каже, защото единият му крак е по-къс и понякога пада. Това е за теб, Мери. Мече. Казва се Марти, но за съжаление нямах достатъчно пълнеж, затова е малко слабичко. Ето Тим, палячо. Изкачащ от кутия, но само кутията нямаше палячо. Леле, войник! От кога мечтая за него? Балерина, колко е красива! Чакай, не влизай още. Ето, това е за теб, Ребека. Къде е тя? Ребека! Ела тук. Това е за теб. Като го навиеш, пее. Обикновено, в повечето случаи, понякога. О, не, побързай, лягай се, хайде! Какви са тези писъци викове тук? Ребека, побързай! Кой вдига този шум? Кажете! Казвайте! Ще е по-лесно и за двама ни, ако веднага си признаеш. Каква е тази ужасна врява? Играчка? Играчка? Играчка ли? Мразя играчките. Аз съм алергична към играчки. На кого е играчката? Кажете ми името. О, не. Играчките на Рикс правят децата щастливи. Повярвайте ми, госпожо Ботъмс, аз най-много се измъчвам от всичко това. Вашите сираци нямат средства да се здобият с този артикул. Нека си го кажем, те нямат пукната пара. Значи очевидно, че е извършено много сериозно престъпление. Това си е ваш проблем, господин Рикс. Аз се безпокоя, че вашите играчки се оказват в моя приют. Много е опасно тези деца да имат играчки. Щом получат една играчка, ще поискат още една и още една. И къде ще му излезе краят? Ще започна да очакват такива неща. Изобщо не мога да позволя това да се случи. Разбира се, напълно ви разбирам. Играчките никога не са били предназначени за бедните. Тогава искам да знам какво предлагате да направим. Злостарникът трябва незабавно да бъде спрян. Ако не и по-скоро. Алергията ми не го понася. Мили Боже, мили Боже. Най-добрият начин да го направим, като поставим капан.
О, да. Не. Сигурен съм, че ще разреша проблема много скоро. О, мили Боже! О, мили Боже! Трябва да предупредя Джефри. Джефри! Здравейте, господин Котка. Отдавна не сме се виждали. Как я карате? Извинете ме, моля, наистина трябва да съобщя нещо на Джефри. Много е важно всъщност, така че ако нямате нищо против... много е спешно всъщност, но кратко, няма да отнеме повече от секунда и по-малко даже. Какви ги вършиш там, Лапчо? Джефри, тук съм. Би ли могъл да извикаш това същество? Здрасти! Въпросът е много важен, казвам ти. Така че, моля те, Джефри. О, моля те, котке. Знаеш ли, изобщо не се държиш както трябва на Коледа. Слизам за още играчки, Лапчо. Какво намери? Ха, какво сладко мишле. Чух ли? Той мисли, че съм сладък. Ти не ядеш сладки неща. Не я наранявай, Лапчо. Пусни ме, трябва да ти кажа нещо. Върви си вкъщи, където ще си в безопасност. Веднага се връщам. Джефри, не, спри, не дай, върни се! Мили Боже! О, мили Боже! Още няколко играчки и ще мога да дам на всички деца. Аха! Пусни ме! Пусни ме! Господин Рикс! Пикна го! Хвана го! Господин Рикс! Знаех си от началото. Ще ми създава само неприятности. Нищо не съм направил. Само... Достатъчно. Ще разкажа всичко на полицая. Искам да се отърва от теб веднъж за... Котка! Хайде, Лапчо! Полиция! Помощ! Полиция! Ето го! Ето го там! Идва към тебе! Не е от дясната ти страна! От другата страна е! Натам! Не, насам! Къде? Махни се от пътя ми! Избягахме ли им, Лапчо? Виж, препуска карета! Не си мислиш, че пак ще ме преметнеш, нали? Опитах се да те предупредя. Ето, момче, 2 хляба. Подарък. Утре е Коледа. Благодаря, господине. Весела Коледа. Няма да има повече играчки. Боя се. Не се притеснявай, Джефри. Ти подари по нещо на всички ни. Освен на Ребека. Госпожа Ботъм си взе пеещата птичка. Ти не си виновен, Джефри. Ти много се постара. Джефри! Трябва да вляза още един път, Лапчо. За последно. Чух нещо. Какво има, момче?
В нощта преди Коледа играчките оживяват. Каква изненада за всички деца! Войници маршируват, тигри скачат, навсякъде цари радостта и стават безброй чудеса. Чудна е гледката в зимната нощ, когато играчките оживяват. Балерините танцуват, джуджетата припяват. На дядо Коледа шейната цял свят очаква от планината. Войници, балерини, зайчета и пеещо в клетка славейче. Сервизи за чай, масички малки, пухкави мечета за чудни игри. Пиратски кораби и замъци стари, той радва окото без спир. Up until the time that they say goodbye, then jump into Santa's sack. And if you're awake and listening, you should have been asleep when the toys all play before Christmas Day, when the snow is white and deep. It's so happy, it's exciting, it's astoundingly delighting. Oh, the joys when the toys all come alive on Christmas Eve. Calico cats and drummers playing trum trum trum. Calico spin ballerina and dancing on a sugar plum. Six tin soldiers and little teddy bears. Six tin soldiers and little teddy bears. Calico cats and drummers playing trum trum trum. Calico spin ballerina and dancing on a sugar plum. Six tin soldiers and little teddy bears. Tin soldiers and little teddy bears. Чакайте, какво? Престъпникът се завръща на местопрестъплението. Този път обаче няма да се измъкнеш, така че не се и опитвай. Ела, ще прекарваш коледите в сиропиталището за непослушни момчета. Как ми се иска да мога да повтарям това по-често? Кой го направи? Какво става? Подкокоросал си играчките ми! Помощ! Хайде, Лапчо! Ето ме. Весела Коледа, Ребека. Не се страхувай, Лапчо. Нещата ще се оправят в следващия град. Сигурен съм. Защото по-зле не може да стане. О, бедният Джефри, как ще се справи без мен? Къде ще отиде? Той няма друг дом, освен този. Нито пък други приятели, освен мен. Трябва да направя нещо. Определено, решително, несъмнено, безусловно трябва. Трябва да му помогна. Мили Боже. Ох, не зная къде е. Как ще успея да намеря едно самотно загубило се момче в такъв голям град и то в такава нощ? О, разбира се! Единственият човек, който знае къде е всяко дете по света, е дядо Коледа. Защо не се сетих по-рано? Отивам направо на Северния полюс. Но в коя посока е той? А, да, разбира се, на север. Добре, Милтън, не спирай, момчето ми. Още мъничко и ще стигна до ъгъла. Дано да стигна на време. О, не, очилата ми!
Извинете, не сте виждали очилата ми, нали? Трябва да ги намеря, за да не попадна на... Кажете, не сте котка, нали? А. Напипана е котка. Мирише на котка? Издава звуци като котка. Може да е кенгуру. Не, котка е. О, греша. Това са 1, 2, 3, 5 котки. Да, добре. Колкото повече, толкова по-весело. Добре, щом ще бъде така, но трябва да ви предупредя, че съм борец с опит, а тези ръце са най-точните оръжия. Стара самозащитна техника, известна като лъжене. Леле! Мили Боже! Олеле! Улицата е задънена! Какво неподходящо име само! О, чудесно! Предавам се! Глупаво е да продължавам да бягам. Съдбата ми отредила да стана храна за котки. Явно така ми било писано. Ясно, че остава само едно. На кого от вас ще се падне да ме изяде? Въпреки, че съм малко над нормата, съвсем мъничко, ако нямате нищо против. Достатъчен съм само за един от вас, мускулести същества. Хайде, на кого се пада да ме изяде? Изглежда вече трябва да съм стигнал. Върви от часове. Взех, че се загубих. Не съм сигурен на къде е север и на къде не е. Де да имаше кого да попитам. Здрасти! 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 Здрасти, не. Страхотен начин да влезеш в къщата на човек, срутваш тавана и стоварваш половин тон сняг на пода. И ти, ако не си ти, Милтън, забрави ли ме, момче, аз съм Блънкъл. Чичо Блънкъл. Какво те води чак тук? Ами виждаш ли, аз... Изглеждаш ми гладен, ела да те нахраня. С удоволствие, но бързо ми... Добре, ще те нахраня за 0 време, ще ти сипе преди да си ми казал. Като стана дума, какво казваше? Разкажи ми всичко, момче, защото искам да чуя. Тръгнал съм за... Защото ме бива да слушам, момче. Попитай за това, когото искаш. Някои хора, които живеят на края на света, започва да им хлопа дъската и те само говорят. И говорят. И говорят. При Чичо Блънкъл не е лесно да си отвориш устата, камо ли да кажеш нещо. Да си гладен, момче, защото сготвих повече, отколкото бих могъл да изям сам. Като съм сам тук на края на света, а ти ми казваше нещо преди малко, само че не успя. Там ти е проблемът, момче. Никога не се доизказваш. Опитвам се да... И баща ти беше същия. През цялото време, докато бяхме деца... Да стигна.
Този човек не е казал едно цяло изречение. Аз, брат му, какъвто съм си, няма как да не знам. До северния. Но и лелят и Меля, и тя беше същата. Тихо момиченце, притеснително, почти дума не продумваш. Полюс! Почти изглежда така, като семейна черта това. Да не говориш много, трябва да проверя, да видя дали не е нещо генетично. А северният полюс, значи казваш: о, имам карта, показва пътя, можеш да я вземеш на заем, защото това значи, че ще ми я върнеш. А аз обичам гости, защото съм светски мишок. Изучавам душата, обичам да прониквам в мислите на хората, да видя какво ги радва. Някои хора не ги е грижа за другите, но не и аз. Мен ме е грижа, за това съм този, който съм. О, благодаря ти, Бланкъл. Искам да кажа благодаря ти, Бланкъл, или да не ли пък не беше благодаря ти, Блинкъл. Ох, това вече е прекалено. Ето какъв е проблемът на света. Ако ме питаш мен, никой не мисли за другите. Аз обаче мисля, защото това е живота на самотника. Честно, човек би помислил, че вече ходих и сега се връщам. Може би наистина трябва да си почина. Една кратка почивчица, докато пак реша да действам. Какво? Какво? Какво чувам? Помощ! Помогнете ми, измъкнете ме от тук, ще ми замръзне носът! Наистина, какво значи всичко това? Никога не съм виждал такова безразсъдно каране, откакто съм се... О, това сте ви? Дядо Коледа? Ти си? Много е важно да говоря с вас. Въпросът е особено спешен. Боя се, че няма време, малки ми приятели. Нося тези подаръци, за да ги увия в работилницата. Ще ми разкажеш, когато стигнем. О, мили Боже! О, добре, че не ме е страх от високо. Момент. Кой каза, че не ме е страх от високо? Помощ! О, не отново. Та, както казвах, аз никога не съм виждал подобно нещо. Много, много по-хубаво от работилницата на господин Рикс, признавам. Трябва да почакаш тук, приятелче. Имам доста работа. Но дядо Коледа... Извинете, един момент, не дейте, оставете ме. Дядо Коледа! Дядо Коледа! Извинете, господине, аз съм... Дядо Коледа, тук долу съм. Дядо Коледа! Тук съм долу. Това си ти, извини ме, но съм доста заед. Бъдни вечер, нали знаеш? Знам, за това трябва да говоря с вас. Става въпрос за приятеля ми Джефри, загуби ме. Какво имаш предвид? Не зная къде е, сам самичък е, някъде там на бъдни вечер сам самичък. Абсолютно сам. Така ли? Защо не ми каза по-рано? Побързите всички. Едно дете се нуждае от нас. Здравей, момче. Здравейте! Не трябва да стоиш навън, дете. Няма къде да оставя подаръците си. Трябва да си у дома, при семейството. Аз нямам дом. Нито пък семейство. Имаш, Джефри, имаш. Целият свят е твой дом и всички хора са твоето семейство. Опитай се да повярваш това. Искам да имам семейство. Това е единственото нещо, което искам. Много добре, синко. Почакай тук. Аз ще видя какво мога да направя. Но не можете...
Ей! Знаех си. Пак беше сън. И ти сънува същото, нали? Да заспиваме отново, Лапчо. Хайде, скъпи. Само една вечер в годината можем да сме коледари. А откъде да започнем? Да, къде да пеем първо? Какво ще кажете за къщата на Джефри? Да, пред къщата на Джефри, чудесна идея. Ако можех да си спомня къде живееше... Аз знам, на улица Дъб 412. Прав си! Да, мисля, че е време да се захвана с друга работа. В нощта преди Коледа светът кротко спи, очаква чудото благословенно, когато утрото Рождество ще дари. Надежда на всички нас за мир на света. Снегът тихо пада и милва града, от звездите блести и искри светлина, а сънищата детски са като мечта. Това е адресът, но тук няма нищо. Ей, да не би да беше друго дърво. Освен ако Джефри си няма дом. О, Боже! Трябваше да се досетя. Бързо да го намерим. Джефри! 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 Къде си? Джефри! Не стой на студа, Джефри. Ти трябва да си у дома. Аз нямам дом. Разбира се, че имаш, Джефри. Нашия. Хайде, ела. Не трябва да седиш тук. Не и тази вечер. Бъдни вечере. И така си и беше. Беше бъдни вечер. И в цялата къща не помръдваше никой. Ни мишка дори. Чорапчетата са окачени на камината грижливо, с надежда, че дядо Коледа скоро ще пристигне. Децата спят сладко в креватчетата топли. Пред очите им лакомства се нижат безброй. Мама с забратка, аз с каскет. Тък му се унесохме в сънищата ни, когато откъм поляната се надигна олелия. Скочих да видя какво става вън. Полетях към прозореца и го отворих без шум. Луната огряваше снега навалял и всичко блестеше, потънало в бяло. И тогава, пред погледа ми смаян, изникна теглена от еленчета малка шейничка. Старец се караше, жизнен и бодър. Веднага разбрах, че е дядо Коледа. Еленчетата по-бързо от турли летяха, а той свиреше и им зовеше имената. Хайде, фурор! Давай, танцор! Сега е ред на лудетина и хитруша! Тича и комета, давай, Купидон! Хайде, гръм и светкавица! Вие сте! Над верандата, към покрива! Препускайте! Препускайте! Както сухи листа литват от ураган пометени, така елените весело към покрива се понесоха, с шейната пълна с играчки и с дядо Коледа. После чух на покрива да потропват купица. И тогава погледнах нагоре и видях дядо Коледа през комина да влиза. Облечен в кожи от глава до пети, дрехите му целите в сажди, изгория, чувал с играчки бе прехвърлил на гръб, също като търговец отворил сергия. С очи блестящи и с тръпчинки весели, с розови бузи и с нос червен.
с малка уста, извита като лък, и с брада, бяла като сняг. С зъби стискаше лулата, а димът кръжеше около главата. С лице широко и коремче дебело, той беше набит и пухкав, забавен и смешен, и на мен ми стана весело. Симпатичен е, даже много. Намига с око, накланя глава, скоро разбрах, че няма от какво да се боя. Ти? Не каза ни дума, веднага се захвана за работа, напълни всички чорапчета и се врътна игриво. Сложи пръст отстрани на носа си, кимна и по комина се изкатери. Скочи в шейната си, свирна на своите помощници и отлетяха те безследно като волни птици. Ала го чух да казва преди да изчезне с шейната: „Весела Коледа на всички и лека нощ!“ Лека нощ! Toys come alive on Christmas Eve, it's always a great surprise. When the soldiers march and the tigers leap, it's hard to believe your eyes. It's a joyous Christmas party before the toys arrive. It's a wondrous sight on a winter night when the toys all come alive. When the toys come alive on Christmas Eve, it's such an amazing sight. All the ballerinas are spinning round, so beautiful, young and bright. And the world is softly waiting to hear old Santa's sleigh. When the toys all cheer on a night so clear, on the eve of Christmas Day. Soldiers, ballerinas, little toy horses, like in a fairy tale, and perched inside a golden cage, a singing nightingale. Tea sets, tiny tables, fluffy white bears, for when little folks pretend, and pirate ships on treasure trips and castles to disband. When the toys come alive on Christmas Eve, the train goes around the track, up until the time that they say goodbye and jump into Santa's sack. And if you're awake and listening, you should have been asleep.